за най-големия им гаф. Искам да ми разкажете кой е последния ви гаф. Без значение в коя сфера. Ти се засмя, сети се. Аз знам твоя последен гаф. Я го кажи. С Чичо ти и Леля ти. Коментираха нещо за детенцето им, че расте височко, пък още е на 8-9 годинки. И те, тъй като са по-ниски, и тя им вика: абе, като ви гледам гена, то повече няма да дръпне. А ти за него я му го върни сега. Няма да те дъня. Това е приятелка Ева Ламацка. Браво! Ти си получаваш един картофен снакс от Мистер Стикс. Много е вкусен, предупреждавам. Кажете ми, кой е последния ви гаф? Без значение в каква сфера. Айде, давай. Давай ти. И ти си. Ти си по гафовете, явно. Ако ти знаеш някой гаф, за нея можеш да го кажеш. Така, ако слушат. Айде, кажи го, явно има нещо. Паднах по стълбите отгоре до долу. Не беше нищо особено, даже не беше срамно, защото никой не ме е видял. То не е гав, като никой не те е видял. Заповядай, печели си един картофен снакс от нас и хубав ден, момичета. А ти смееш ли да ни напишеш твоя гаф?